Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Заповед, публикувана вчера на страницата на Здравното министерство, променя предходна, издадена на 4 юни от ведомството, в която са посочени граничните пунктове, през които може да се влиза на територията на България. Сред тях тогава обаче не беше граничният контролно-пропускателен пункт Златарево. През този пункт беше възможно единствено излизането от пределите на страната. С поправката на заповедта, пунктът вече се отваря за влизащи в България граждани. По този начин ще бъде облекчен трафикът на автомобили, пристигащи от Република Северна Македония. Граничният пункт е разкрит и кабинет на регионална здравна инспекция, който да следи за предоставянето на необходимите документи за вход в България, въведени с действащата заповед на министъра на здравеопазването доктор Стойчо Кацаров. Припомняме, че преди дни кметът на Петрич постави този проблем на вниманието на министър Кацаров в проведен разговор и получи уверение за действия, а по-късно обсъди темата и на среща с областният управител Николай Шушков. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.